В 3 часа и 30 минути на 7 декември 1940 и първа година 23 годишен мъж от Ава, Токушима, се спусна в стоманен цилиндър с дължина 48 фута и ширина 3 фута, носейки заповед да проникне в пристанищния вход на Пърл Харбър, да изстреля 2 торпеда срещу американски бойни кораби и да умре. Името му беше Мичман Казуо Сакамаки. Той беше възпитаник на 68-ми випуск на Императорската японска военноморска академия. Беше избран за тази мисия измежду стотици други кандидати, защото командирите му го преценили като лоялен, технически компетентен и отдаден на воинския кодекс, управляващ всеки, носил мундира на Императорския японски военноморски флот. Жироскопът на малката му подводница с обозначение Х-19 беше повреден. Той знаеше това преди да потегли. Командирът му знаеше, въпреки това потегли. По полунощ на 7 декември 9-мата останали японски подводничари и влезли в Пърл Харбър на 5 двуместни мини-подводници бяха мъртви. Имената им щяха да се появят в учебници из цяла Япония в рамките на месеци. Щяха да получат посмъртни двойни повишения. В тяхна чест щяха да бъдат издигнати паметници. Щяха да бъдат написани песни за тях. Щяха да бъдат наречени 9-мата герои от Пърл Харбър. Сакамаки не беше мъртъв. Американски войници го открили в безсъзнание на плаж в източната част на Оаху, измъкнали го от прибоя и го транспортирали в болница под въоръжена охрана. Когато си дошъл в съзнание, психологическото му състояние беше такова, за което никой американски военен наръчник не беше подготвил охраната. Беше оцелял от мисия, при която оцеляването не беше позволено. Според кодекса, който носеше, самият факт на оцеляването му беше вид провал. Помоли американците да му позволят да сложи край на живота си в съответствие с онзи кодекс. Охраната отказа. Той отправи молбата отново. Те отново отказаха. Казуо Сакамаки току-що беше станал военнопленник номер 1, първият японски военнослужещ, заловен жив от американските сили през Втората световна война. И по причини, нямащи нищо общо с действията на американците спрямо него, оцеляването след Пърл Харбър беше най-лошото нещо, случвало му се някога. Това не е история за срама на един човек. Това е история за системата, която го е създала, кодифицирала, институционализирала, превърнала в оръжие и изпратила в битка с милиони японски войници, носили я в джоба на гърдите редом с фотографии на семействата си. Това е история за цената, която тази система е струвала на Япония, в човешки животи, в стратегическа последователност и в животите на цивилни, никога не носили оръжие. И това е история, документирана с такава прецизност, която прави възможно да се измери, с числа, конкретни и точни. Какво е струвал страхът от предаване на всички, до които се е докосвал? За да разберете с какво се е сблъскал Сакамаки в онази болнична стая през декември 1941 година, трябва да разберете какво е направила Япония сама на себе си в 20-те години преди Пърл Харбър. Корените на доктрината за непредаване бяха истински стари. Япония беше воювала с монголите през 13 век. Беше воювала в кланови войни през целия средновековен период. И в двата случая убийството на пленници беше обичайна практика. Самурайският кодекс Бушидо, в първоначалната му формулировка от 18 век, беше всъщност по-нюансиран от военновременното му тълкуване. Сон великата класика на Бушидо, Хагакуре, написана в началото на 1700-те, започваше с фразата «Бушидо е път на умирането». Основният ѝ аргумент беше, че самурай, приел по всяко време възможността от смъртта, може да се посвети изцяло на своя господар, без корупцията на самосъхранението. Това беше философия, не беше военна политика. И в началото на 20 век отношението на Япония към вражеските военнопленници всъщност отразяваше по-умереното тълкуване на тази философия. По време на руско-японската война от 1904 и 1905 година Япония е взела около 79 367 руски военнопленници.
Съгласно условията на Хагската конвенция от 1899 година, която Япония беше ратифицирала, тези пленници бяха третирани в съответствие с международните стандарти. Настанени бяха в лагери из цяла Япония, заплащано им беше за извършения труд и бяха репатрирани след края на войната. Японски правителствени документи от онзи период показват, че отношението е използвано като умишлен пропаганден инструмент, демонстрация, че Япония се е присъединила към общността на цивилизованите нации и може да й бъде поверено отговорности, исторически запазени за западните сили. Отношението към пленниците не беше съчувствие, беше стратегия и проработи. Международни наблюдатели похвалиха поведението на Япония. Японските войници, пленени от Русия в същата война, се завърнали у дома с по-различно посрещане. Те се върнали от руски военнопленнически лагери, само за да открият, че са социално маргинализирани. Общности, изпратили мъжете си на война с очакването за победа или смърт, приели оцелялите с двусмисленост, втвърдила се с течение на времето в нещо по-изрично. Завърналите се военнопленници не бяха умрели. Бяха издържали. Според нарастващото тълкуване на Бушидо, завладявало японската военна култура, издръжливостта не беше добродетелта. Смъртта беше добродетелта. Мъжете дошли у дома бяха усложнение в разказ, нямащ категория за съществуването им. Тази институционална памет влезе в армията и никога не я напусна. Между 1920 и 1940 година японската военна култура претърпя трансформация, документирана от историците с прецизност. Военният кодекс, допускал предаването при невъзможни обстоятелства, беше прогресивно затегнат. През 1928 година императорската японска армия публикува преработено издание на основната си стратегическа доктрина. Редакторите взеха конкретно и умишлено решение. Премахнаха 3 думи от текста – отбрана, отстъпление и предаване. Официалната обосновка беше, че такива думи са вредни за бойния дух на японския войник. Практическият ефект беше и че армия от милиони хора се обучаваше по доктрина, от която концепцията за тактическо оттегляне беше буквално заличена. Наказателният кодекс на императорската японска армия от 1908 година вече съдържаше разпоредба, правеща предаването смъртно престъпление за командирите. Командващ офицер, позволил на своето подразделение да се предаде без да се бие до последния мъж, се изправил пред смъртта, независимо от тактическите обстоятелства, направили по-нататъчната съпротива невъзможна. Разпоредбата привлекла малко внимание в момента на приемането й. Щеше да оформи изходите от стотици битки 35 години по-късно. Но кодификацията, определила Тихоокеанската война, дойде на 8 януари 1941 година, 11 месеца преди Пърл Харбър. 6 месеца преди първият американски войник да узнае какво съдържа документът. Военният министър Хидеки Тоджо разреши отпечатването и разпространението на джобен документ до всеки войник в императорската японска армия. Документът се наричаше Сенджин Кун – полевият устав. Всеки мъж в мундир получи физическо копие. Документът обхващаше военните разпоредби, бойната готовност, бойния дух, почитането на шинтоистките богове и лоялността към императора. Под заглавието «Чест» в раздел 8 той съдържаше изречение, което щеше да отеква из всеки Тихоокеански остров, всяка джунгла, всяка пещера и всяка скала в следващите 4 години. Точният превод от японски гласи: ако си жив, не понасяй позора да станеш военнопленник. В смъртта си не оставяй след себе си опетнено с лоши постъпки име. 8 думи в оригиналния японски. Не предложение. Не философска надежда. Изрична забрана, подкрепена от наказателното право, е усилена от най-мащабната пропагандна кампания в съвременната японска история, налагана чрез заплахата от последствия, простиращи се не само върху самия войник, но и върху всеки, свързан с него. Издаването на Сенджин Кун не беше тихо. Беше придружено от национална пропагандна кампания. Беше произведен фонографен запис, наречен «Песен на Сенджин Кун», излъчен по националното радио. Документът беше разпространен не само сред войниците,
но и в училищата, работните места, обществените организации и домакинствата. Контролираната от държавата медийна система на Япония произвеждаше вестници, филми, предавания и учебни уроци, изградени около централното послание на документа. Предаването не беше просто безчестно. То беше престъпление срещу нацията, предателство спрямо императора като живо божество, петно, което щеше да падне трайно върху предалия се войник, родителите му, децата му, името му за поколение напред. 24 странично ръководство придружаваше обучението на фронтовите войници. Ръководството им казваше изрично, че дори ако са пленени, защото гладуват, са без боеприпаси, ранени или в безсъзнание, това не е оправдание. Дългът им беше да се бият, да избягат или да приемат смъртта. В ръководството нямаше четвърта възможност. Защото в доктрината нямаше четвърта възможност. Японският войник, тръгнал на война в Тихия океан през декември 1941 година, носеше Сенджин Кун в джоба на гърдите. Носеше и втора доктрина, изградена от същата пропагандна машина в същите години. Ако бъдеше пленен, американците щяха да го изтезават. Това не беше спекулация или слух. Беше изрично указание, давано по време на обучение, повтаряно в бригадните инструктажи, подкрепяно от пропагандни материали, описващи американските и британските сили като жестоки и нецивилизовани. На войниците им беше казано, че ще бъдат убити в плен. Това им беше казвано толкова последователно и авторитетно, че огромното мнозинство японски войници го вярваха със същата сигурност, с която вярваха в Сенджин Кун. Това беше фактически невярно. Щеше да бъде документирано с изключителни подробности в американските военни разпити на хиляди японски военнопленници, открили, с объркване и психологическа дезориентация, че пазачите им предлагат цигари, топла храна и медицинска помощ. Лъжата беше изградена толкова изчерпателно, че разобличаването й на практика не можеше да я унищожи на теория. Мъже, заловени и третирани хуманно, все пак свидетелстваха в по-нататъшните си показания, че са очаквали най-лошото. Обусловеността стигаше толкова дълбоко. Практическият резултат от Сенджин Кун и поддържащия го апарат беше измерим в бойните статистики на всяко значимо тихоокеанско сражение, започвайки от първото. На Европейския театър на бойните действия в същата война степента на германска капитулация беше значителна от самото начало и нарастваше с напредването на войната. В битката при Касерин пас в Тунис през февруари 1943 година около 4000 американски войника бяха пленени от германски сили за 3 дни. При Фалеския джоб във Франция през август 1944 година около 50 000 германски войници се предадоха на съюзническите сили в рамките на едно двуседмично сражение. До края на войната стотици хиляди германски войници месечно преминаваха през съюзническите военнопленнически лагери. Това не беше малодушие, а беше рационалният отговор на обучени военни хора на тактически ситуации, при които по-нататъшната съпротива беше невъзможна и не носеше военна стойност. Германският военен кодекс допускаше и регламентираше предаването при тези обстоятелства. Войниците, предали се когато съпротивата беше безсмислена, не бяха престъпници според германското военно право. На Тихоокеанския театър числата, породени от същото изчисление, разказват коренно различна история. От приблизително 2,1 милиона японски войници, загинали в Тихоокеанската война, огромното мнозинство умряха в битка или от болести и глад, продължавайки да се противопоставят на пленяването. Собствените военновременни архиви на японското правителство документираха, че около 42 000 японски военнослужещи бяха пленени от американски и австралийски сили в хода на цялата война. Това е приблизително 2% от войниците, взели участие в нея. Американците пленяваха толкова германски войници за една седмица в последните месеци на европейската кампания, колкото японски войници за 4 години тихоокеански бойни действия. Контрастът стана достатъчно конкретен, за да получи наименование. След битката при Сайпан през юли 1940
1944 година документ за планиране на Обединения комитет на началник-щабовете въведе термина коефициент на Сайпан и констатира, че ще са необходими приблизително един убит американец и неколцина ранени, за да бъдат елиминирани 7 японски войника. Коефициентът не беше мярка за относителното бойно умение. Беше мярка за разликата между армия, способна да се предаде при тактическо поражение, и армия, неспособна на това. Битката при Тарава през ноември 1943 година илюстрира математиката прецизно. Американски морски пехотинци щурмуваха атола Бетио, защитаван от около 4500 японски войника и корейски работници. След 76 часа боеве, описани от ветераните на морската пехота като най-интензивните, преживявани някога, 4690 от защитниците бяха мъртви. 17 японски войника бяха пленени живи, 70. От гарнизон от 4500. От 4690 загинали. Стотици бяха оцелели самото сражение. Те избраха смъртта пред пленничеството в онези последни часове, във всеки случай документиран от американските сили, напредвали из острова. В битката при Сайпан през юни и юли 1944 година загинаха около 29 000 японски войника. Американските сили плениха около 1780. В последните дни на битката японският генерал-лейтенант Йошицуго Саито събра оцелялите си офицери в пещера близо до северния бряг на острова. Заповедите му бяха в унисон с Сен Джин Кун, който носеше. Той наредил финална атака. След това се самоубил в съответствие с кодекса. Тялото му беше погребано от американски войници с военни почести. На 7 юли 1944 година, 2 дни преди Сайпан да бъде обявен за завзет, около 4300 японски войника предприели това, което се превърна в най-мащабната масова атака на цялата Тихоокеанска война. Дойдоха в тъмнината и американските войници и морски пехотинци на позициите на 27-ма пехотна дивизия можеха да ги чуят, преди да установят контакт. Дойдоха в хиляди срещу подготвените американски позиции. Когато всичко свърши, 4311 японски войника бяха мъртви. Американските загуби бяха почти 1000, включително 406 убити, предимно от 1 и 2 батальон на 105-ти пехотен полк, поели тежестта на атаката. И двамата командири на батальони бяха посмъртно наградени с медала на честта. Но Сен Джин Кун не беше проектиран само за войници. И на Сайпан, за първи път в голям мащаб в Тихоокеанската война, американските сили станаха свидетели на това, което той произвеждаше, когато достигаше до цивилното население. Хиляди японски цивилни бяха се заселили на Сайпан по времето на десетилетията японска администрация на острова. Изграждали ферми, отглеждали семейства, изградили общности. Бяха обикновени хора без военна подготовка и без тактическа функция в отбраната на острова. Докато американските сили напредваха на север из острова, тези цивилни се оттегляха заедно с армията към северните скали. Американските сили хвърляха листовки на японски. Поставяха високоговорители, излъчващи призиви на езика на цивилното население. Довеждаха пленени японски цивилни до говорителите, за да отправят лично тези призиви, да кажат с познати гласове, че американците няма да им навредят. Някои цивилни реагираха. Някои слязоха от скалите. Други избраха онова, което Сен Джин Кун беше определил като единствената почетна алтернатива. На северния нос на Сайпан, на местата, наречени от американските сили скала на самоубийствата и скала Банзай, стотици японски цивилни избраха смъртта пред възможността от пленяване. Точният брой никога не е бил установен. Оценките варират от 800 до над 1000. Американските войници, наблюдаващи отдолу, не можеха да направят нищо. Бяха извикали уверения нагоре и не успяха да пробият 20-годишно обуславяне, което никакъв високоговорител не можеше да отмени за един следобед. Сен Джин Кун беше написан за войници. Беше разпространен в цялото общество. Когато онова общество се изправи пред ситуацията,
Описана в документа, документът произведе предвидения отговор у хора, на които никога не беше издавана военна форма. Казуо Сакамаки прекара 4 години между Пърл Харбър и края на войната, премествайки се из американски военнопленнически лагери. Хавай, Сан-Франциско, Уисконсин, Тенеси, Луизиана, Тексас, щата Вашингтон. Преместванията бяха обичайна административна процедура. От гледна точка на Сакамаки, документирана в мемуара, който евентуално щеше да напише, всяко преместване беше пореден период на изолация вътре в ситуация, за която Сен Джин Кун беше казал, че не съществува и не може да бъде преживяна с достойнство. Докато Сакамаки беше жив в американски плен, 9 подводничари, загинали при атаката, биваха изграждани в мит. Японският пропаганден апарат разполагаше с нужния материал. 9 мъже бяха отишли на смърт. Един не беше. 9 станаха 9 герои от Пърл Харбър, незабавно издигнати до статут на национални мъченици. Посмъртни двойни повишения, държавни церемонии, паметници, песни, учебни уроци, изградени около техния пример. Имената и лицата им по вестници из цяла Япония. Името на Сакамаки не фигурираше в нищо от това. Японското правителствено бюро за информация за военнопленниците, създадено на 27 декември 1941 година, получи съобщение от американските сили по каналите на Червения кръст, потвърждаващо залавянето му. Бюрото каталогизира информацията. Не я предаде на семейството му. Когато членове на семейството пишеха да се интересуват за статуса му, отговорът на бюрото нито потвърждаваше, нито отричаше, че е военнопленник. Това беше в унисон с позицията, публично заявена от министъра на външни работи Шигемицу Маморо през 1943 година. Нашата армия поддържа становището, че японски военнопленници не съществуват. Сакамаки не съществуваше. Беше заличен от официалните архиви. Подводницата му, пленена непокътната и в работно състояние на плажа при Ваймнало, беше взета на общонационална американска обиколка като инструмент за набиране на военни заеми. Пропагандата на японското правителство я представяше като съд, потънал в героичен бой на дъното на пристанището. Системата, произвела този изход, имаше допълнителни практически последствия, непредвидени изцяло от създателите й. Логиката на Сен Джин Кун диктуваше, че императорската японска армия не обучаваше войниците в поведение след предаването. Ако не беше предвидено да оцелееш, нямаше нужда от инструкции какво да правиш след оцеляването. Японските войници не получаваха обучение, равностойно на американския и британския стандарт за предоставяне само на името, звание и личен номер на разпитващите. Концепцията за правата на военнопленниците по Женевската конвенция отсъстваше напълно от образованието им, не защото японската военна командване не беше запознато с конвенцията, а защото конвенцията регулираше ситуация, която Сен Джин Кун обявяваше за невъзможна. Когато японски войник биваше пленен и се намираше жив в американски съоръжения, цялата идеологическа рамка, дадена му за интерпретиране на ситуацията, се срутваше. Беше жив. Беше се предал. Следователно вече беше безвъзвратно обезчестен в условията, дадени му от неговата култура. Какво оставаше да бъде пазено? Американски разпитващи, работещи с японски военнопленници, ни документираха в систематични доклади какво се случвало след това. Японски военнопленници, изправени пред топла храна, медицинска помощ и елементарна човешка учтивост, изпитваха психологическа дезориентация, оставяща ги без структурите, от които щяха да се нуждаят, за да поддържат оперативна сигурност. Мнозина говореха свободно, не под принуда. В състояние на дълбоко психологическо объркване, при което правилата, управляващи поведението им, бяха направени неприложими от ситуация, за която онези правила казваха, че не трябва да съществува. Разузнавателните данни, получени от тези разпити, бяха оперативно значими в хода на цялата Тихоокеанска война. Позиции на разполагането на части, маршрути на доставки, движение на флота, отбранителни планове, тунелни мрежи на конкретни острови. Японската военна командване изгради оперативната си сигурност върху абсолютната сигурност, че войниците й няма да бъдат достъпни за разпит.
Тази сигурност беше погрешна с приблизително 42 000 мъже. Онези 42 000 мъже, обусловени да вярват, че нищо, казано от тях, няма значение, тъй като вече са практически мъртви в условията на кодекса, снабдиха съюзническото разузнаване с информация, оформила операции от Гуадалканал до финалните приготовления за инвазията на самата Япония. Сенджин-кун беше джобен документ. Побираше се в джоба на гърдите с място за снимка. Отстраняваше японски войници от бойното поле. Осигуряваше на съюзническото разузнаване системно предимство, защото собствената му логика правеше ненужно обучението за контраразузнаване на войници, за които не се предполагаше да бъдат разпитвани, тъй като не се предполагаше да съществуват като военнопленници. Американският отговор на тактическата реалност на Сенджин-кун се разви в хода на първите 3 години на войната в програма за психологическа война със значителна изтънченост. Листовките, хвърляни над японските позиции, бяха разработени след внимателно проучване на конкретния речник на честта и срама в Сенджин-кун. Ранните листовки, използвали думата «предаване на японски», бяха почти изцяло неефективни. Японските думи за предаване носеха конотации на морален упадък, на слизане от високо на ниско, активиращи точно онзи срамен отговор, изграден от Сенджин-кун. Специалистите по съюзническа психологическа война разработиха алтернативни формулировки. Прекратете съпротивата. Спрете да се биете. Излезте напред. Език, предлагащ път без да изисква пълния речник на безчестието, направен от Сенджин-кун, неизбежен. Някои листовки обещаваха изрично, че японското правителство няма да бъде уведомено за залавянето. Това обещание съвпадаше с начина, по който американските сили действително третираха японски военнопленници, но точността на обещанието беше без значение за мъже, на които в продължение на години беше казвано от същия авторитет, сега издаващ листовките за предаване, че американците не вземат военнопленници. Пропастта между казаното в листовките и установеното от Сенджин-кун изискваше нещо, което листовките сами по себе си не можеха да осигурят. Мъжът, открил най-ефективния начин да преодолее тези бариери, беше 19-годишен редник от морската пехота на име Гай Габалдон. Израснал в Ист Лос-Анджелис в японско-американска махала, да беше неофициално осиновен като тийнейджър от японско-американско семейство и говореше японски свободно. По времето на битката при Сайпан Габалдон започнал да провежда неразрешени самостоятелни операции, за които командирите му първоначално искали да го изправят пред военен съд. Сам напускаше американските позиции нощем, откривал японски позиции, пещери и укрепени съоръжения и се приближавал към тях в тъмнината, говорейки японски и обръщайки се към войниците и цивилните вътре на техния език. Подходът му не беше призив за предаване в съюзническия наръчников смисъл. Той признаваше кодекса, управляващ ги. Говореше в рамките на Бушидо, вместо срещу него, намирайки формулировки, позволяващи изпълнението да бъде разбирано като служене на действителните интереси на императора, вместо предателство спрямо тях. Убеждаваше, че Япония се нуждае от живи войници повече, отколкото от войници, умиращи без цел. Че дългът им към семействата им, на който самият Сенджин-кун се позоваваше, е по-добре изпълнен чрез оцеляване, отколкото чрез смърт в пещера на Тихоокеански остров, за който никой няма да помни. В хода на кампанията на Сайпан Габалдон лично осигури предаването на между 1300 и 1500 японски войници и цивилни, повече от всеки отделен участник в бойните действия в американската военна история. Постигна това предимно сам и предимно невъоръжен по времето на действителните преговори. Несъответствието между постигнатото от него и онова, което стандартните съюзнически операции бяха приели за възможно срещу войници, обусловени от Сенджин-кун, само по себе си беше мярка за изграждането на документа. Беше проектиран толкова задълбочено, че пробиването му изискваше някой, разбиращ вътрешната логика достатъчно прецизно, за да открие пролуките. Военноморският кръст на Габалдон беше в крайна сметка повишен, за да признае пълния обхват на постигнатото. Повишението дойде 61 години след битката.
Последиците от Сенджин-кун в битката при Окинава от април до юни 1945 година произведоха данни, позволяващи пряко измерване на обхвата на документа в популации с различна степен на обусловеност. Отбранителните сили на Окинава включваха голям брой наскоро наборно мобилизирани части от домашната гвардия, не получили същото изчерпателно обуславяне като редовния личен състав на императорската армия. Тези мъже бяха били цивилни по-скоро. Хватката на Сенджин-кун беше по-слаба от тях. По време на битката около 11 250 японски военнослужещи и невъоръжени работници се предадоха, представлявайки 12% от отбранителните сили. По стандартите на всяка тихоокеанска битка преди Окинава, това беше забележително. По стандартите на Европейския театър все пак беше катастрофално малко. Разликата между мъж, обусловяван 4 години, и мъж, обусловяван 4 месеца, беше измерима в това дали той вървеше към американските линии или не. Преживяното от цивилните на Окинава в последните седмици на битката отразяваше същите механизми, действали на Сайпан, разпростирани върху по-голяма популация и по-дълъг период. Приблизително 1/3 от цялото цивилно население на Окинава загина по времето на кампанията. Едни умряха от преките последствия на бойните действия от двете страни. Други умряха от болести и глад в послевоенния период. Значителна част умряха, защото същата културна и военна рамка, определила предаването като по-лошо от смъртта за войниците, бе разширена до цивилни, никога не били военни. Оцелели жители на Окинава, свидетелствали след битката, описваха военни офицери, инструктиращи цивилни групи, че съпротивата срещу пленяването е изисквана от тях толкова задължително, колкото от войниците. Фразата «прилагайте полевия устав» се появяваше в показания от множество отделни места на острова, предадена от множество отделни военни офицери на цивилни групи, никога не полагали военна клетва. Сенджин-кун беше написан за войници. На Окинава беше прилаган от военни офицери спрямо земеделци и учители и децата им. Броят на цивилните жители на Окинава, загинали поради това приложение, никога не е бил точно установен. Историците оценяват цифрата в десетките хиляди. През май 1945 година, докато битката при Окинава навлизаше в последните си седмици, американски военни плановици работеха върху оперативните оценки за самата инвазия на Япония. Сенджин-кун беше централен във всяко изчисление, правено от тях. Операция Downfall, планираната инвазия на японските домашни острови, беше проектирана да произведе американски жертви между 250 хиляди и 1 милион убити и ранени, като японските военни и цивилни жертви потенциално достигат няколко милиона. Прогнозите бяха изградени върху съотношенията на загубите, документирани в предишните тихоокеански битки, и върху изричните декларации на японски военни командири относно намеренията им за отбрана на родината. Сенджин-кун беше изградил отбранителна ситуация, намерена от американските плановици за безпрецедентна в съвременната война. Общество, и в което забраната срещу предаването се простираше едновременно върху военното и цивилното население, в което от вражеските сили рационално не можеше да се очаква да преустановят съпротивата при никакво ниво на тактическо поражение, по-малко от физическото им унищожение. Атомните бомби, хвърлени над Хирошима на 6 август и над Нагасаки на 9 август 1945 година, убиха приблизително от 110 000 до 210 000 души в експлозиите и непосредствените им последствия. Решението за използването им беше взето от мъже, наблюдавали как прогнозите за жертвите се натрупват в хода на 4 години тихоокеански бойни действия срещу армия, направена от Сенджин-кун, невъзможна за победа чрез изтощение в срок, съвместим с политическото оцеляване у дома. Причинно-следствената верига от джобния документ, издаден на японски войници през януари 1941 година, но до двете атомни бомбардировки 4 години и половина по-късно, минава през статистиките на жертвите при Тарава, Сайпан, Иводжима и Окинава с прямота, документирана и дискутирана от историците в продължение на 80 години.
Радиообращението на император Хирохито за капитулацията на 15 август 1945 година не използва думата «предаване». Речта му описваше капитулацията на Япония като понасяне на непоносимото и носене на невъзможното за носене. Пасивната конструкция беше умишлена. Архитектите на обращението разбираха, че думата «предаване» в речника, изграден от Сенджин Кун в продължение на 4 години, не може да се появи в устата на императора, без да предизвика криза в милионите войници, все още под оръжие, обучени, че думата описва престъпление. Дори след обращението, системата произведе характерния си отговор у мъже, най-задълбочено преминали нейната обработка. На остров Лубанг на Филипините, вторият лейтенант Хиро Онода чул обращението и заключил, че е американска пропаганда. Продължил мисията си в продължение на още 29 години. На Гуам, сержант Шуичи Юкой открил съюзническа листовка през 1952 година, описваща края на войната, и заключил, че е измама. Останал на укрито в продължение на още 20 години след това. На остров Моротай в Индонезия, редник Теру Накамура запазил позицията си до декември 1974 година, когато индонезийски войници обкръжили лагера му, 30 години след битката, оставила го там. Нито един от тези мъже не беше неразумен. На всеки от тях беше казано от най-авторитетните налични източници, че предаването е престъпление, че семействата им ще бъдат опозорени от залавянето им, че съюзническите твърдения за поражението на Япония са пропаганда, целяща да примами японски войници да се разкрият, и че императорът изисква продължаването на службата им до по-нататъшна заповед. Когато пристигала информация, противоречаща на тези учения, ученията предоставяли обяснение за противоречието. Листовките бяха пропаганда. Радиообращението беше измама. Документите бяха фалшификати. Системата беше достатъчно изчерпателна, за да може собствените и опровергаващи доказателства да бъдат преинтерпретирани като допълнително потвърждение. Казуо Сакамаки се завърна в Япония през януари 1946 година. Страната, в която се завърна, беше физически опустошена. Основните й градове, сведени до развалини, двата й индустриални центъра, унищожени от оръжия, без прецедент в човешкия опит. Посрещането, с което го удостои, не беше посрещането, указано на мъжете, загинали при атаката, написа мемуар. Нарече го 4 години като военнопленник, номер 1. Заглавието беше едновременно обозначението му в американските архиви и собствената му присъда за себе си в японски културен план. Той не беше героят на историята, която разказваше. Беше номер. Първото доказателство, че най-абсолютната забрана на Сенджин Кун може да бъде нарушена и че нарушението може да бъде преживяно. Мемуарът не беше посрещнат топло. Сакамаки прекара следващите десетилетия, работейки за Тойота, достигайки в крайна сметка до управлението на бразилските операции на компанията. Отклоняваше почти всички интервюта и медийни запитвания. Избягваше публични изяви, свързани с войната. Семейството му не разпространи новината за смъртта му през ноември 1999 година почти цял месец. Прекарал целия си следвоенен живот, предпочитайки уединението, наложено от японската култура на срама. През 1991 година, 50 години след Пърл Харбър, той се завърна в Тексас за конференция. За първи път от плажа при Ваймнало видя мини-подводницата си. Американците я бяха пленили непокътната. Обикаляли с нея из цялата страна като реквизит за военни облигации. В крайна сметка я дариха на музея за Тихоокеанската война Адмирал Нимиц в Фредериксбург, Тексас, където стоеше в стъклена витрина. Когато Сакамаки я видя, се разплака. Беше в безсъзнание, когато я напуснал на онзи плаж. Нея беше виждал 50 години. Подводницата, с която се предполагаше да умре и която отказа да се съобрази с изискванията на Сенджин Кун, съществуваше в стъклена витрина в Тексас, като доказателство, че забраната е нарушена и че нарушенията могат да оцелеят. Подводницата му все още е в Тексас. 9 мъже, загинали на 7 декември, са в японски паметници и учебници.
Сакамаки е в бележка под линия. Сен Джин-кун беше официално отречен от следвоенното японско правителство. Международният военен трибунал за Далечния изток, токийските процеси за военни престъпления, проведени между 1946 и 1948 година, разгледа ролята на документа за оформяне на отношението към съюзнически военнопленници. Мъжете, управлявали лагерите, в които американски военнопленници умираха с 40 пъти по-висока честота от тези в германски лагери, бяха обучени от същия документ, казващ им, че собственото им предаване е престъпление. Презрението, създадено от кодекса спрямо всеки, избрал да живее пред умирането, се простираше навън с последователност, документирана от процесите в случай след случай из Тихоокеанския театър. Системата и произвела северните скали на Сайпан, задържала Хиро Онода да се бие сам в филипинската джунгла до 1974 година, оставила Казуо Сакамаки да моли за смъртта си в болнична стая на Сент Айланд. През декември 1941 година не беше случайност на културата. Беше документ. 8 януари 1941 година. Джобен по размери. Издаден на всеки мъж в мундир. 8 думи под заглавието чест. Ако си жив, не понасяй позора да станеш военнопленник. Мъжете, написали тези думи, мислеха за войници на бойни полета. Не мислеха за млада жена, стояща на ръба на северна скала на Сайпан през юли 1944 година, избираща онова, което Сен Джин-кун беше определил като единствения почетен път. Не мислеха за 56-годишен мъж, поставящ капани за скариди в река на Гуам през януари 1972 година, все още заемащ позицията си, защото войната все още продължаваше на единственото място, в което никога не беше приключила, вътре в рамката, изградена от 8 думи, побиращи се в джоба на гърдите редом с снимка на семейство, което не беше виждал 28 години. Не мислеха за 23-годишен мичман, идващ в съзнание в болнична стая в Хавай през декември 1941 година, молещ американски войници за средствата, с които да поправи изход, направен невъзможен за предотвратяване от повреден жироскоп. Мисленото от тях беше документирано достатъчно ясно. Искаха войници, които няма да се предадат. Получиха ги. В бройки, несравнявани от никоя армия в историята на съвременната война. Нито преди, нито след. Струва онова, което е струвало. Ако тази история ви е докоснала, харесайте и абонирайте се. Всяко харесване казва на YouTube да покаже тази история на повече хора. Също така пишете коментар по-долу и ни разкажете откъде гледате. А сега натиснете на следващото видео. До скоро!